папката на агент Наско има 10 сведения, написани от неговия оперативен работник, капитан Светлин Димитров Петров. Това са общо 22 страници, от които става ясно, че още като студент в ВИТИС Нидал Алгафари сътрудничи на Държавна сигурност с сведения за дейността на сирийските студенти от организацията Мюсюлмански братя. За да докаже верността и желанието си да работи, той информира оперативния си работник за студенти, уреждали изпити срещу заплащане, обменяли валута и занимавали се с незаконна търговия. Агент Наско работи сред иракски, палестински и йордански студенти. Предупреждава капитан Петров, че има опит за вербуването му от страна на сирийското посолство. Нидал Алгафари е определен като подходящ за целта да създаде агентурен апарат за контраразузнаване. Капитан Петров го описва като уравновесен и внимателен, добре подготвен политически, който умее да прави анализи и не избързва с изводите си. Но решаващо значение за превръщането на Нидал Алгафари в агент Наско има неговата лоялност или, цитирам, честността на Наско спрямо нашите органи. През ноември 1988 година той е вербуван като агент за контраразузнавателно обезпечаване на чуждестранните учащи в Народна република България. Основна цел на агента е била работата му сред сирийските специални служби. В същото време агент Наско е бил подложен на системна проверка чрез паралелна агентура от страна на Държавна сигурност. В сведенията на капитан Петров са посочени и основните заслуги на агента. Осъществената успешна подстава на резидентурата на сирийските специални служби. Постоянна информация за интересите от тяхна страна към конкретни области, сфери на влияние и най-важното – обекти, които те са се опитвали да вербуват. Оперативният работник на няколко пъти подчертава, че информацията, която агент Наско предоставя, е изпреварваща, достоверна и с оперативна стойност. Комисията по досиетата разполага с документи, че Нидал Алгафари е продължил да сътрудничи на Държавна сигурност и след 10 ноември 1989 година. Не става ясно кога и дали той е прекратил дейността си към момента.